Опиши Джагадамба с 3 думи. Това беше много дълбоко осъзнаване. Винаги, нали, си тръгвам с повече, отколкото дали съм мислила, че е възможно да се вземе. Идвам с празна каничка и винаги се връщам с 2. Йога, забавление и наука. За мен е, че това, че съм ценен, че имам още много да развивам, че вече съм развил много и че буквално няма защо да не вярвам в всичко, което имам и мога да правя. Като цяло много ми беше хубаво, много ми хареса наистина. Би ли препоръчала Джагадамба? Да. Научавам доста повече за себе си, но също така и за това как да направлявам външния свят и като цяло просто се навръзват много работи, които може би преди това не са изглеждали като едно цяло и се обединяват. Би ли препоръчала Джагадамба? Бих препоръчала с 2 ръце и 3 крака.